има живот. Там, където има помазание, има живот. Кажи на човека до теб, там, където има помазание, има живо слово. Има живот. И аз искам тази сутрин да бъда изпълнен с Божието помазание. Сега църква виждаме лично помазание. Кажи на човека до тебе, лично помазание. Лично помазание. Всеки човек има лично помазание. Когато е приел Христос вътре в себе си. Йоан казва, а вие сте помазани и знаете всичко. Нали така? Дай си колко хубаво да проповядаме всички заедно, нали така? И Святия Дух да се движи. Така, първото нещо, което църквата загуби, е личното помазание. Не казвам за църквата, тук имам предвид глобално църквата в България, в Балканите, по Балканите и така нататък. Хората се умориха от проповедници и проповедници се умориха от себе си. Знаете ли защо? Защото го няма Божието движение, Божието управление и Божието помазание. И затова има много лъжи помазаници, които проповядват Словото без помазание. Разбирате ли? Имитация на Божието помазание, имитация на Божието присъствие, вкарват хората в заблуди, вкарват хората в фалшиви доктрини, вкарват хората в различни деноминационни структури, вкарват хората и ги привличат към себе си, но не може да ги привличат към Божието помазание, защото те не ходят в Божието помазание. И затова ние тази сутрин сме изпратени от Господа, защото вие ходите в Божието помазание, само искаме да ви отворим очите, за да ходите повече. Кажи на човека до теб, Бог иска да ходиш повече в Божието помазание. Първото нещо, което църквата загуби, е личното помазание. Загуби да разбира, че е помазана църквата и всеки човек вътре в църквата е помазан. Кажи на човека да е всеки човек в църквата. Библията казва, че е помазан от Духа на Господа. Аз я кажа на човека до теб, ти си помазан. И си изпълнена. И изпълнен от Духа на Бога. Амин. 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 Алелуя. Тя трябва да бъде свободна. Сега кажи на човека до теб, аз съм помазан. Ого, по-силно звучи. Вашата егоизъм. Фанах ви в егоизъмата. Кажи на човека пак много, аз съм помазан. Аз съм помазан. От Святия Дух. И съм изпълнена. И съм водена в пустиня. Пустинята е света. Така че когато излизате в света, хората ще ви мразят. Хората ще ви... Знаете ли защо? Защото дявол в света, той гледа как да ви изкушава. И първото нещо, което идва съмнението. Когато ходиш в помазанието и си в движението, идва съмнението. Ако си Божий син, нали толкова години ми служиш, нали толкова години се бориш, нали толкова години идваш на църква, нали толкова години, веднага идва със съмнение. Ако си Божий син. Защо няма изцеление? Защо няма чудеса? Защо няма знамения? Защо няма... Дявол почва веднага. Защо нямаш пари? Защо нямаш... Всъщност вие не се оплаквате от пари, защото вие сте с залата, кой е по-голяма грешка да прави. Но веднага идват съмненията в различни области. Защо не можеш да спи спокойно? Защо не можеш да виждаш добре? Защо имаш проблеми? И веднага дявол идва да може да ограбва от сърцето ти, от духа ти, от ума ти, помазание. Идва номер 2. Кажи на човек до тебе е служебно помазание. Не всеки има служебно помазание. Всеки има лично помазание, персонално, но не всеки има служебно помазание. Служебно помазание има пастора, защото Бог го облекал с свещенически дрехи и свещеническо помазание, за да може да служи в дома Господа.
И всички, които имат личното помазание и го разбират, трябва да ходят в смирение, в покорство, в послушание на Бога и да имат почит към свещено служителя поради служебното помазание. Амин! Хората, които ходят в бунт, непокорство, непослушание, в гордост, те не могат да се смират и да почитат свещениците. Знаете ли защо? Защото само смирени хора могат да влязат в Божието помазание. Номер 1, църквата загуби личното помазание. Номер 2, църквата загуби служебното помазание. Знаете ли защо? Защото нямат почит към свещено служителите. И там, където няма почит към свещено служителите, към бащите, които Бог е поставил в дома Господен, знаете ли какво? Дявола атакува душата. Може да си помазан от Бога. Исус беше по-помазан от тебе, но казва, че дявол ни се отдели за малко време, започна с съмнение, започна с изкушение, започна да го атакува с различни, даже предположения. Да не му предаваш, ако си Божий син, нали? Така че, църква, искам да разберете нещо. Ако няма почет към свещено служителя и към неговото помазание, отваряш място демоните да влизат вътре в душата.